Повече от една година живеем в пандемия. Тя доведе до криза в обучението на учениците, както вече говорихме, на здравните заведения, но и на финансовата сфера. Безработицата у нас се увеличи рязко, а всички хора успяха да стигнат до помощи от страна на държавата. Вероятно това е и причината българите да търсят все повече финансови заеми или така наречените бързи кредити. Какво обаче трябва да знаем, какви опасности крият бързите кредити? Питаме сега кредитния консултант Тихомир Тошев. Добро утро. Добро утро. Какво наистина трябва да знаем преди да помислим за такъв бърз кредит сега? Ами най-важното трябва да знаем, че това продължава да са доста скъпи продукти, най-скъпите кредитни продукти на пазара и че те са за кратък срок. И ако ние имаме едно сериозно затруднение, доходите са ни много намалели или сме изцяло без доходи, не е добър вариант да теглим бърз кредит, защото първо ще платим голямо оскъпяване и второ трябва да го върнем в кратък срок. Колкото повече разтягаме този срок, толкова по-скъп ще става този кредит и можем да влезем в абсолютна невъзможност да го обслужваме и да се завъртим в една спирала с втори, трети, четвърти кредит. Рекорда, който сме виждали като консултанти е с 22 кредита, вариант от който вече трудно може да се излезе. Така че тези продукти, да, те са трайно наложиха на нашия пазар. Има хора, които разбраха логиката на продукта бърз кредит и го ползват по правилния начин, но със съжаление все още и много хора правят грешки и влизат в задлъжняване, което трудно се справят след това. Да вземаме един кредит, за да погасим другия кредит. Това е най-голямата грешка, която можем да направим. Никога едно задължение не се погасява с нови задължения. Самата мисъл, че появявайки се нов кредит, вече трябва да обслужваме два, въпреки че смятаме, че имаме някакъв ресурс. В повечето случаи това се оказва невъзможно да се случи. Тегли трети, четвърти, пети и се влиза в една дългова спирала, от която, пак казвам, излизането след това е доста трудно. Кредитната ваканция, така наречена, свърши. Има ли някакви шансове според вас да бъде удължена? За сега очакванията са, че няма да бъде удължена, тъй като се видя, че мина повече от една година. Видя се, че част от хората, дори които се бяха възползвали от нея, по-рано я прекратиха и започнаха да плащат кредитите си. Не трябва да забравяме, че това не беше опрощаване на кредитите, беше разсрочване на кредитите, което доведе и до малко оскъпяване, тъй като отлагането на плащанията на вноски и лихви удължава срока на кредита, което прави оскъпяване и хората, които се възползваха, вноските им скочиха при потребителските кредити с между 5 и 10 лева, при ипотечните кредити с между 10 до 30 лева на месец. Така че едно непрекъснато увеличаване на тези срокове, в които не плащаме, по-скоро води до отлагане и натрупване на нови лихвени плащания. Така че тя не е толкова полезна. Естествено, ще има хора, които няма да са се справили и които от 1 април няма да могат да продължат да плащат кредитите си. За тези хора трябва важното нещо, което трябва да кажем е, че това, че е свършил кредитния мораториум, не значи, че банките казват отутре давай парите. Трябва задължително да отидат в банката и да споделят, че тяхното затруднение продължава, че не могат да плащат цялата вноска или част от нея, че продължава да страдат от коронавирус кризата и вече да направят индивидуална договорка. Банките ще бъдат много отворени за хора, които продължават да страдат от коронавирус кризата, да намерят ново индивидуално решение, дали то ще е удължаване на срока, нов гратисен период, намалено плащане, преструктуриране на цялата кредитна задлъжнялост. Има много инструменти, които биха могли да решат вече проблема на този длъжник индивидуално. Какво ще се случи на този кредитен пазар, така ако можем да го наречем сега след края на тази кредитна ваканция? Очаква ли се много неплащане на кредити? Аз лично не очаквам, че са много, но при всички положения ще има ръст на лошите кредити. Ще има хора, които хем няма да не са се справили с пораженията от коронавирус кризата, хем няма да потърсят това индивидуално решение и тези хора ще се превърнат в лоши длъжници. Аз очаквам, че ще са малко такива хора. Пак казвам, много важно е тук да отидете в банката и да споделите, че затруднението продължава при вас и да търсите индивидуално решение. Но при всички положения, винаги след в период на такава криза, в период на финансови проблеми, се повишава делът на лошите кредити. Моите очаквания са, че той няма да е сериозно повишение, но сигурно ще има хора, които ще влязат в графата. Това съответно как би се отразило на точно тези кредитни институции? Биха ли започнали да отпускат по-трудно кредити като цяло? За сега не. Естествено всички искаме да видим какъв ще е този процент. За сега не. Въпреки кризата и въпреки това, че този вирус създаде сериозни проблеми, ние виждаме, че депозитите продължават да нарастват.
много хора продължават да работят и да получават доходите си. С почти 9% нарастаха депозитите през миналата година. Вече са почти 62 милиарда. Раздадените кредити на населението в същото време са около 26 милиарда. Виждате каква голяма разлика има. Това са пари, които банките им тежат в момента. Те трябва да ги раздадат. Така че аз очаквам, че и тази година лихвите по кредити ще останат ниски, каквито се запазиха и миналата година. Интересът към кредити ще е голям и банките ще продължат да раздават, естествено, спазвайки нормалните права за риск. Можем ли да сравним тази криза, в която се намираме икономическа днес заради пандемията, с кризата, която беше 2008-2009 година? Какви са хоризонтите? Ами не, двете кризи са много различни. Тази криза не трябва да забравяме, че тя е породена от един здравен проблем, от един вирус, който се появи така доста неочаквано и обърка цялостния икономически живот и живота на хората изобщо. Спецификите на тази криза са, че тя удари няколко сектора много сериозно. Други сектори въобще не пострадаха, а някои сектори са във възход. Предишната криза беше доста по-всеобхватна. Специално пазара на кредити и на недвижими имоти в момента се смята, че не страда от коронавирус кризата, че тези пазари не са в криза. Изделките с имоти запазват нива близки от преди коронавирус кризата, а пък кредитите растат. Ако погледнем през миналата година, ще видим, че с 12% нараснаха ипотечните кредити спрямо 2019, с 6% потребителските кредити, бизнес кредити с около 5%, т.е. кредитният пазар продължава да расте, въпреки че има такава криза. Много сектори не страдат, върват нагоре. IT сектора, заради това, че трябваше да минем в дигитална среда, така доста заработи добре и генерира добри приходи. Но, за съжаление, има няколко сектори, като туризъм, ресторантьорство, търговия на дребно, които страдат много сериозно и те, виждаме, пак сме в трета вълна, затихваща, надяваме се, но те продължават все още да са в сериозен колапс. Как можем да си го обясним това, този живот на пазара на недвижими имоти? Не е ли странно сега, в пандемия, това да се съживява точно този бранш? Две са основните причини. Първо, секторите, които изобщо не страдат, хората там продължават да работят, получават добри доходи. Те продължават да са активни на пазара на имоти. Ако са планирали да се здобият с имот тази година, ще го направят. Второто е, че когато има несигурност на пазара и риск нещата да не върват добре, много хора се обръщат към недвижим имот като инвестиция за техните спестявания. Аз казах, над 62 милиарда вече са спестяванията на българите в банковата система. Под дюшеците не можем да ги измерим колко, но се предполага, че са почти толкова и в къщи, да. Така че тези пари се насочват веднага към имотния сектор с цел, смята се, че той е един от най-сигурните сектори, които биха спасили парите на хората при евентуални бъдещи по-сериозни проблеми. Факт е, че коронавирус кризата не успя да повлияе на цените на недвижимите имоти. Ако погледнете, върнете март месец миналата година и какво пише в медиите, повечето анализатори смятаха, че цените ще паднат с 5, 10, 15% на имотите. Това обаче не се случи, което първо показва, че нямам балон, защото много се говориш, има ли балон на пазара на недвижими имоти. Ако имаше балон, той щеше да се спука при всички положения при едно такова сериозно сътресение на пазара. Цените останаха стабилни, имат лек ръст в най-големите градове и в кварталите, където има най-голямо търсене. И това кара хората да се чувстват сигурни, когато правят инвестиция в имот. Нека да поговорим за двете крайности. Едната крайност е хората, които под дюшека не знаем колко са техните спестявания. Другата крайност е хората, които отиват към бързи кредити. Има ли правилно действие, нови инвестиции и да посягаме ли към бързи кредити, да изчакваме ли максимално? Аз лично бързия кредит като възможност сега въобще не би го гледал. Съветвам хората, първо, трябва две неща да знаят. Ако техните доходи стабилни, имат доходи, които им позволяват да плащат месечни вноски по кредит, банковия кредит е доста, доста по-добър вариант. Лихвите по потребителските кредити в момента се движат в рамките между 4,5% и 6,5%, докато оскъпяването на бързите кредити, ако го сметнем през годишен, което не е много правилно, но ако го сметнем също през годишен процент на разходите, там отива на 100, 200, понякога и 300%, което е несравнимо. Бърз кредит е пари, които наистина ще ги вземем и на заплата ще ги върнем. Ще ги ползваме една, две, три седмици. И на първата заплата ще ги изчистим изцяло. Това е нещо, което би ни помогнало, когато се чувстваме неудобно да искаме пари на заем от приятел, от колега, от роднина. Това е бързия кредит. Пари до заплата, най-често, най-голямата му полза. За всякакви по-големи суми, ако видите последните няколко години, бързите
техните кредити за това, че техният пазарен дял намалява и търсенето им намалява, почти всички фирми почнаха да предлагат кредити до 3000 лева, до 5000 лева. Т.е. те се изместват в зоната на потребителските кредити на банките. Там свалят оскъпяването. То е между 15 и 50%, но пак е много различно между 4,5 и 6,5%. В никакъв случай аз не съветвам хората повече от 500 лева, когато им трябват повече от 500 лева, да ги взимат като бърз кредит. Всичко над 500 лева, потребителски банков кредит, може да се отпусне. Банките вече са доста гъвкави. Става също за 1 до 2 дни потребителски кредит. Бързите кредити суми до 500 лева, които да връщаме веднага на първа заплата. Да поговорим сега и за Буркан Банк и за тези поддюшечни спестявания. Те мъдро ли да останат такива сега по време на кризата? За мен никога не е била добра идея да парите да стоят вкъщи. Чисто дори за да избегнем това да влезе крадец и да ни обере или пък някой от по-възрастните членове на семейството да ги хвърли в плик на телефонен измамник. Парите под дюшека не работят. В банковата, тези, които ги държим в банковата система 62 милиарда, в момента също не работят, защото лихвите по депозити са нула, но поне ни дават сигурността, че са там и във всеки един момент, на сигурно място, във всеки един момент, когато ни потребят, можем да отидем да ги ползваме. Аз винаги съм говорил и последните години говоря, че е хубаво българина вече да се отвори към друг тип инвестиции. За съжаление, тези 62 милиарда, те са пръст много разпределени на хората. Голяма част от българите продължават да имат малки депозити до 5000 лева. Около 20% от тези са съсредоточени пък при богатите хора. Но всеки един човек трябва да помисли за различни други форми за инвестиции, за спестяване. Да, не може всеки да си купи недвижим имот, особено в големите градове, където са най-атрактивните пазари, защото цените тръгват от 60-70 хиляди евро нагоре. Но трябва да погледнем вече за допълнителното пенсионно осигуряване, инвестиционните фондове, взаимните фондове. Да, не всеки е експерт в инвестициите, затова има такива възможности, където менеджерски екипи подготвени управляват вашите пари, за страховките живот с инвестиционен характер. Има още доста други инвестиционни инструменти, които да ни помогнат нашите пари да не губят от инфлацията, когато нямаме лихви по депозити, но не да стоят просто затворени в един шкаф и да стоят и да чакат. Напоследък вече, на финала само да го изговори, напоследък се появяват така доста апетитни оферти за нашите инвестиции. Какво трябва да внимаваме в тази посока? Наскоро имаше даже подобен случай. Кой е дребният текст, който трябва да четем, в кавички казвам? Дребният текст е, че ние българите, освен инвестицията в недвижим имот, почти не познаваме другите форми на инвестиции. Затова моят съвет е там да сме наистина внимателни. Да, повечето от тези инвестиционни инструменти са много полезни, но трябва да ги познаваме. Първо да почетем малко, да разберем логиката на тях, какво да очакваме, как да очакваме. И второ, когато инвестираме, да не слагаме всичките яйца в една кошница, да налеем всичките пари в някой взаимен фонд или да купим злато, или сега почва да стават и криптовалутите доста модерни, да не хвърляме всичките пари в едно, а да пробваме с малки суми различните инструменти, за да почнем да ги опознаем, да усетим тяхната логика, плюсове и минуси, и да се опитаме така да добре да управляваме парите си в бъдеще. Да управляваме добре парите си в бъдеще. Тихомир Тошев, кредитен консултант, с който говорихме за тези бързи кредити и изобщо за инвестициите, които са днес много така ключови.